И здравейте хора, трети клип за днес, който ще бъде реклама на Мишака BD Gaming. Той има 743 абоната, помогнете на стигне 760 днес. Сега той снима на FIFA Mobile основно, като гледам. Последно съм гледал клиповете, някои клипове. Не всичките де. Та реклами е правил, стримове също. Въпроси и отговори. Банери също е правил, пак въпроси и отговори. 2018, така. Титан Тиопатекс, Тандрефит, Зенит, Въщи пътя, Уед Снак, отговор на всички нива, реклами FIFA Mobile, ново интро. Та... Той ще продължава 100% снима, вижте каква целта му е 10 000 абоната. Еми, ако ги стигнеш, аз лично ще съм много радостен. Та, погледайте на стигне 760 поне за сега. И това е за рекламата ми, ако гледаш това видео, това е за теб тази реклама. И също чао.